Добър вечер, дами и господа. Това е национална телевизия България 24, а вие гледате коментарното политическо предаване Точка на кипене. Знаете, нашият характер е в нашата ангажираност за всичко, което се отнася до България и българите. Темите избираме заедно, защото и за вас, драги зрители, а и за нас, като национално отговорни журналисти, не е без значение в каква среда за сигурност се развива България. Аз съм Людмил Митакев. Останете с Точка на кипене. Точка на кипене е вашето предаване за политика. Затова вашите въпроси, мнения и позиции са важни за нас, а тях може да изразите на редакционния телефон 02-988-0565 или на страницата ни в Фейсбук. Тази вечер в студиото сме с историк и дипломат, доцент Наум Кайчев, който е и заместник-председател на съвместната комисия по историческите и образователни въпроси между България и Северна Македония. Добър вечер, господин Кайчев. Добър вечер, господин Митакев. Имаме трудна тема тази вечер. Вероятно ще се съгласите и вие, драги зрители, защото въпросът е поставен така. Може ли да се твърди, господин Кайчев, че самото правителство в Скопие минира амбицията си още тази година да започнат преговори за членство в Европейския съюз? Да, това е един от начините, по който може да се постави този проблем. Може да се каже, че самото изпълнение на договора за приятелство, добросъседство и сътрудничество между България и сега Република Северна Македония доста куца, именно от към гледна точка изпълнение от страна на Скопие. И работата на нашата съвместна историческа комисия е едно от потвържденията, един от маркерите за това. Всички зрители вероятно знаят, че по искане на тях, на колегите от Северна Македония, се прекъснаха заседанията за близо година, 10 месеца и половина. И след това, когато бяха подновени срещата в Скопие преди 2 седмици, всъщност не постигнахме никакъв резултат, т.е. нямаше едно помръдване в посока следване на историческите извори, постигане на решение. Но не само в комисията, а и в други аспекти, предполагам, договора не се изпълнява, така че това всичко не може да доведе до така позитивни резултати за Република Северна Македония по пътя към нейното европейско членство, защото отношенията с съседите, особено когато тези съседи са страни членки на Европейския съюз, е кръгълен камък на европейската интеграция. Така че това, което се случва, не би трябвало да изненада за всеки обективен наблюдател на процесите. Комисарят по съседската политика и разширяване Оливър Вархели беше неотдавна в Скопие и той заяви в пряк текст, беше откровен. Той каза, че ще бъде много трудно евроинтеграцията на Северна Македония да се придвижи напред, ако проблемите с София не бъдат решени. Тези проблеми са ясно формулирани от България в позицията на Народното събрание и правителство, след това по-късно и в така известния меморандум, който България изпрати към държавите членки на Европейския съюз. Така ли е? Трудно ще им бъде на Скопие. При всички положения и чисто формално насрочването на междуправителствената конференция, която трябва да разкрие пътя към започване на преговори, дата за преговори, минава през единодушно съгласие на всички 27 страни членки, включително и на България, така че и обикновената процедура, но и същността на действие на Европейския съюз предполага един подобен извод, какъвто е направил комисаря Вархей, въпреки че той в други изявления дава пожелания действително за започване на
тези преговори за насрочване на конференцията, но очевидно и той така е принуден да се съобрази с реалността, по която функционира Европейския съюз, а тя е, че всяка страна членка трябва да даде своето съгласие за започване на тези предприсъединителни преговори. Не, ние като държава, България също няма против да се започнат тези преговори, но тук идва това голямо но, че трябва да се изпълнат определени искания. Очевидно, това е, не е тайна, виждането на българското правителство, което е в продължение на неговата рамкова позиция от миналата година и декларацията на парламента, която поставя определени очаквания от страна на Република Северна Македония да бъдат изпълнени, преди да се даде българското съгласие да се насрочи тази междуправителствена конференция. И едно от тези очаквания или искания, които касаят нашата съвместна комисия, е свързано с постигане на споразумение, на решение за личността на Гоце Делчев като фигура от нашата обща история и също така за Илинденско-Преображенското въстание. Добре, господин Кайчев, вече открито се говори, че ще се прави анекс към договора за приятелство и за сътрудничество и приятелство между България и Република Северна Македония. Какво би могло да влезе в него, в този анекс? Да се стига до конкретики като езикът, Гоце Делчев и други спорни въпроси? Едва ли конкретно за личността на Гоце Делчев би се писал в подобен тип споразумение. По-скоро предполагам, че ще има една идея, по-голяма конкретика, свързана с нашата обща история, някакви параметри за нейната продължителност, времетраене и прочее. Това мога само да го предполагам, никой не го е консултирал с мен официално, но от това, което чувам и от някои политици в България, и от това, което от Скопие се чува от страна на премиера и министъра на външните работи, може да се направи такова заключение. И в този анекс, както казвате вие, или може би той ще има форма на нов договор или друг вид договореност, ще бъдат включени от една страна, може би, историческите моменти, от друга страна, може би, въпросите, включително и касаещи езика, официалния език на Република Северна Македония, от трета страна, може би, така сегашните реалности в Република Северна Македония, които проистичат от нейното конституционно устройство. Сещате ме с тези думи за конкретиката специално, за Преспанското споразумение между Македония и между Гърция. Там имаше много конкретика. И всъщност гърците именно чрез тази конкретика постигнаха почти всички свои цели в отношенията с Македония. Бяха премахнати наименованията на летището, на магистралата. В интерес на истината, тези наименования бяха направени още преди промяната на имената, бяха още преди сключване на споразумението, като жест на добра воля от правителството на Зоран Заев, но други аспекти, свързани с постулиране, че античната история на Древна Македония е свързана с елинската култура и цивилизация и други неща, са доста конкретни моменти, които така задължават и двете страни. Разбира се, България няма задължение точно по тези исторически въпроси. Но на паметника... И беше малко странно да се види, че така политици все пак дирижират историята и определят какво е било в миналото. Но така или иначе това беше така споразумението на политическо равнище между Атина и Скопие и там се постигнаха конкретни формулировки за характера на Древна Македония, на античната македонска държава и някои неща, свързани с така дефиниране на така чувствителни моменти в взаимоотношенията на двете страни, като например какво означава Македония и македонци. Все неща, които отново казвам са си така споразумение между двете страни, но не и България,
Доколкото ми е известно, България приема Преспанското споразумение по принцип, нали, новото име на държавата, която проистича от него, но разбира се, в него има някои неща, някои положения, които са си чисто двустранни между Гърция и Република Северна Македония. Така, се съгласите, че след Преспанското споразумение на статуята на Александър Македонски в центъра на Скопие се появи надпис, че това е... Да, доколкото знам, точно на война на кон няма такъв на надпис, но да кажем на Филип II или на някой друг с малки букви. Така съм имал и аз лично възможност в центъра на Скопие. За Филип II конкретно говоря. Добре, представете ли си паметника на Даме Груев да пише отдолу, макар и с малки букви, ще преглътнеме, че е с малки букви, национален герой на България. Или на българската и световната култура, както е написано за Филип II. Да. Това би било вече нещо. За мен е лично. Това би било еквивалент на Преспанското споразумение в... Добре, нека да видим този анекс. Предстои ни интересни времена ни предстоят. Но надявам се този път няма да отстъпим. И това вече зависи от държавниците и дипломатите. Ние сме, тук в случая съм наблюдател и член на една експертна комисия. Добре, споменахте комисията. Тя беше възстановена. Да. Бяха ли подписани протоколите от предишните заседания? Какво да очакваме? Не. За съжаление, колегите от Република Северна Македония не подписаха протокол от предишното заседание и се появиха някои други също така моменти, които така са ново така смущаващи. Нали, в хода на разискванията за българската средновековна история и така нататък, които не позволяват да се заключи, че направихме някаква крачка напред, с една единствено изключение, чисто организационно, чисто процедурно подновихме своята дейност и трасирахме пътя за следващите заседания, т.е. набелязахме, че следващото заседание ще се състои на 3 и 4 декември в София, но по същество, включително и на ниво подписване на протоколи, има доста проблеми за решаване и изчистване. Добре, доцент Кайчев, у мене се оформя една такава мисъл. Не е ли време да се каже, че работата на комисията е параван за Скопие, да не се върши работа и да се протака напредъка в разчистването на проблемите? Ето, например, вицепремиерът и министър на отбраната Красимир Каракачанов заяви отдавна, че има и по-радикални начини. Примерно, да изпратим един инженерен полк, който да разчисти всички паметници, на които пише, че българите са фашисти, окупатори и така нататък. Не е ли време за радикални мерки? Той след това направи уточнението, че този полк би бил изпратен в случай, че бъде поискан от страната на Република Северна Македония. И той действително, това са оригиналните думи, казва, ако трябва, ще им изпратим един инженерен полк да им помогне, т.е. да помогне на правителството на Република Северна Македония. Еми така, както по времето на цар Борис III сме им помогнали да имат електричество в Скопие. Защото по времето на Борис III се изгражда, знаете, тази юзина не, горе. Не, в интерес на истината матка този язовир е изграден още по времето на кралство Югославия, на Сърбо-Хърватско-Словенското кралство, но някои други, вероятно, електрически капацитети са изградени периода 1941-1944 година по време на българското управление. Но всъщност, понеже за съвместната комисия ви беше въпроса, всъщност не може да бъде много нашата комисия параван, защото то се видя, че близо година тя не функционираше, не беха прекъснати заседанията от ноември до сега до октомври. Ама едностранно. Да, едностранно, така че за всеки наблюдател е ясно, че нашата комисия не би могла да бъде
такова смокиново листо, каквото вие предполагате, да, че би била. Те има спекулации, драги зрители, длъжен съм да ви ги кажа, защото тук в това студио се говори истината. А тези спекулации са, че премиерите Зоран Заев и Бойко Борисов най-накрая ще се договорят. Има ли истина в това, доцент Кайчев? Още повече, че предстои среща между тях. Срещата трябва да е съвсем наскоро. Не, срещата всъщност е планирана за 11 ноември и тази датировка всъщност не е никак маловажна. Всъщност тя е насрочена вече за след срещата на високо равнище по Берлинския процес, която е за 10 ноември. Да. И даже за някаква дата, която се споменава в Брюксел като някакъв условен вододел за приемане на преговорна рамка. Тоест, ясно се намеква, че тя би била възможна само в случай, че има реално съгласие, а очевидно към настоящия момент такова няма. Знаете, че и външните министри говорят за някакви работни групи, които трябва между министерствата да се дават, да решават. Тоест, очевидно няма по същество съгласие, така че тази среща първо е насрочена след първата дата Хикс и второ към настоящия момент няма така поне яснота за някакъв вид съгласие между двете столици. Разбира се, всичко е възможно, но като цяло проблемите са комплексни и трудно така се решават с един замах на двама премиери. Едно много интересно изявление имаше на бившия премиер на Македония Владо Бучковски, че сегашният премиер Заев се опитва да получи помощ от Германия в този очевидно двустранен спор. Може ли да се вярва на Бучковски? Това е всеобщото убеждение в Скопие, че германското председателство ще направи всичко възможно, за да започнат преговорите с Скопие, с Република Северна Македония. И в този смисъл, така е всеобщо разпространеното мислене, ще окаже натиск върху София и София ще се примири и ще се съгласи безропотно общо взето за начало на преговорите. Това е общо взето, така да кажем, фолклорното и всеобщо разпространено мнение в Скопие. Вече друг е въпросът, доколко то съответства на реалността, според мен е далече от тази реалност. Аз съм на същото мнение, защото мисля, че между България и Германия има един, да напомня на зрителите, все пак съм бил кореспондент на Българска телеграфна агенция в Германия. И в основата на отношенията между България и Германия са едни откровени диалози, които се водят включително и на най-високо равнище. Позицията на премиера Бойко Борисов и позицията на канцлера Ангела Меркел са ясни, добро сътрудничество, доверие, доверие и пак доверие. И в тази връзка, господин Кайчев, да кажем на нашите зрители, че тази сутрин в Скопие се състояла една много интересна среща. Във външно министерство на Македония министърът Бояр Османи е поканил българския посланник и немския посланник. След завършване на срещата немския посланник излиза с декларация, че решаването на споровете е двустранен процес. Това се акцентира. Това е главният акцент на срещата. И аз, драги зрители, имам свой прочит върху това, че Германия не оказва натиск върху България,
Германия настоява в двустранен диалог между Скопие и София да се решат основните проблеми, които постави България в така известния меморандум, изпратен до всички държави членки на Европейския съюз. Верен ли е той мой прочит, господин Кайчев? Не съм запознат в детайли с това изказване на посланик Анке Холштайн в Скопие, но предишни свои така сигнали беше загатвала, че Германия държи на това да се на всяка цена да започнат преговорите с Скопие. Друг е въпросът колко това изразява нейна така една идея, по-лична позиция на едно по-различно равнище и доколко това е наистина позицията на Германия на най-високо равнище, за което вие казахте на ниво Ангела Меркел, Бойко Борисов, ако трябва да персонализираме отношенията. Очевидно, че на различно равнище ще бъдат подавани различен тип сигнали. Все пак и самия вице-премьер Каракачанов преди време спомена, че има такъв натиск, както той се изрази от страна на немското председателство. Това е нормално, тъй като всяко едно председателство си има бюрократични точки, програма, задачи. Казано е, че трябва да почнат преговори до декември и така бюрокрацията си преследва тези цялата задачи. Машина, дипломатическа машина е задействана. По някакъв начин, в една или друга степен действа, но нещата са много по-сложни, по-комплексни, включително за тези по-дълбоки отношения между Германия и България, за които вие загатнахте. Така че предстои да видим наистина доколко ще има някакъв тип съвместен документ, за който вече говорихме, било анекс, било нов договор, постигнат до ноември или до декември или доколко ще се стигне до отлагане на тази междуправителствена конференция и съответно началото на преговорите с Република Северна Македония. Но ние не сме настоявали да си променят конституцията, нали? Такива са изявленията. Като част от тази антибългарска кампания, която се води в момента. Категоричните изявления на премиера и на министъра на външните работи, докато от опозицията, както знаете, на ДПМН, излязоха с едни алармистки, едва ли не идва края на света, че ще си променим, че се иска промяна на конституцията на държавата. На 10 ноември дали ще го има това заседание на Берлинския процес, на който съпредседатели сме ние, България и съседите от Скопие. При всички случаи това заседание ще се състои. Въпросът е, че не е ясен формата, колко от лидерите на страните участници в този процес реално ще присъстват лично, тъй като предвид развитието на пандемията, логично е да се очаква, че само премиерите Заев и Борисов биха били, така да се каже, физически заедно. Аз се съмнявам колко другите лидери биха могли да, така, да се отзоват на нашата съвместна покана и да бъдат София. Включително и канцлерът Ангела Меркел. Това ще видим, да. Защото тя днеска излезе с много тревожно заявление, че се очаква средата на ноември абсолютен пик на коронавируса и даже свиква тези дни, свиква министър-председателите на отделните провинции с апел евентуално от 4 ноември да затворят всичко. Ресторанти, кина, стадиони и така нататък. Така че моята прогноза е, че надали и канцлерът Ангела Меркел ще бъде тук. Предстои много интересна конференция, още повече, че на тази конференция се очакваше да бъде даден тласък изобщо на приобщаването на Западните Балкани към Европейския съюз. Това беше замисъл, нали така? Да, принципно Берлинския процес е един инструмент на няколко страни членки от Европейския съюз. На първо място Германия, по чието име е името на този процес за поощряване на интегрирането на Западните Балкани към Европейския съюз, като се набляга на
инфраструктурната, стопанската свързаност. Така че ние като български граждани все пак бихме могли да очакваме на 10 ноември някакъв сигнал за някакви по-конкретни пари, грубо казано, средства предвидени за, да кажем, било магистрала, да. София, Скопие, толкова с много говорена, било железопътна линия, било скоростен път. Това са моите така очаквания като гражданин. Като казахте автомагистралата, възникна едно интересно предложение. Вече не си спомням на кого беше, но автомагистралата да се казва Даме Груев. Беше на Загоце Делчев. Има такъв момент, че вече има, една, Гоце, такава, Делчев, да. Има една такава магистрала, щип Скопие, която е кръстена Гоце Делчев. При всички положения има много достойни личности, които биха могли да носят, да носи името тази магистрала. А как гледате на едно предложение, което се отнася точно за Гоце Делчев, като заговорихме за него, да бъде определен в една такава обща формула, да бъде определен като етнически македонец, българин по самосъзнание или нещо подобно се въртеше тези дни? Не, всъщност... Бихте ли разяснили на нашите зрители? Всъщност това, което споменахте, взаимоизключващо се... Абсолютно. Да, да, да. Затова аз не го разбирам... Като специалист ми го разяснете на мен, всъщност, пък и на нашите... Всеки, който се е докосвал до писмата на Гоце Делчев, до това, което е писано за него от неговите другари, съвременници. Между прочим, вчера в сайта Фактор излезе един много хубав материал от един млад автор, Методи Иванов, ако не се лъжа, който точно подрежда част от свидетелствата за Гоце Делчев много... прегледно и убедително. Всеки, който се докосвал до изворите от Гоце Делчев и за него, от неговите другари, съвременници, най-близки революционери, е повече от наясно, че той по народност е българин и по своята регионална принадлежност, обособеност е македонец, тъй като е роден в географската област Македония и, разбира се, отдаден на Македоно-Одринското дело. Нали, на Македоно-Одринската... Той е основател на ВМРО? Не точно основател. Една година по-късно се е присъединил, но... Да, 94-та година, нали, фактически в Щип го покръстват. Но той е действително легендата на вътрешната организация, която носи различни имена, Български македонски революционни комитети, Тайна македонска революционна организация, накрая Вътрешна македонска революционна организация, но е известна, тези имена са повече формални, известна е и самите хора тогава са го употребявали като Вътрешната организация. Фактически за неговата идентичност няма особен спор за всеки, който се докосне до неговите документи, че той е по народност българин, а по регионална принадлежност македонец. Да. И това беше казано тук в публичното пространство и не знам защо хора като Антонио Милошовски или Християн Мицковски развяха тази всеобща известна истина, вместо да я предложат, вместо да я одобрят, те го развяха като най-голямата опасност за Северна Македония. И предателство. Истината. Всъщност това е истината за Гоце Делчев. Добре, кога тези... не мога да ги нарека приятели, които са в правителството в Скопие, а и опозицията е същия до Дренки. Кога тези хора ще погледнат истината в очите, ще си прекроят учебниците, да не ни наричат българи, татари, фашисти, окупатори и така нататък. Има ли шанс? Отново ще кажа, това е въпрос на процес. Няма да стане бързо, но ще стане според така моето очакване. Проблемът е, че наистина политиците имат една малко по-различен тип дневен ред, агенда, ако трябва да употребим тази дума, която се използва Северна Македония, от английски език влязва. Да. Един много по-различен дневен ред, който не винаги съвпада с истината. Нали? Целта при политиката е постигане на политическа власт и на определени цели.
Добре, нека да завършим темата с вашата прогноза. Крайна сметка, ще се състои ли в края на годината първата междуправителствена конференция Европейски съюз, Република Северна Македония и Албания? Това е сложен въпрос. Труден. Знам. Труден е. Труден. Затова казвам, дайте прогноза. Да, труден за отговор, но така, според моята така лична прогноза, сега за сега изглежда, че 65 на 35 са така процентите или 70 към 30 за едно отлагане на тази първа междуправителствена конференция, което няма да е голяма драма. Всъщност важно е общата насока, а не е точно кога ще се случат нещата. Даже беше споменато и времевия отрязък, 6 месеца. Казаха, би могло да се отложи. Обикновено в Европейския съюз нещата се отлагат за 6 месеца или за една година, тъй като това са отрязъците на председателствата. Съответно, в края на другото председателство отново нещата ще назреят. Всъщност, 6 месеца не са малко време да размисли скопското ръководство. Въпрос на... И да се постигнат някои реални неща в преговорите между двете държави. В случай, че има желание, може и до декември да се постигнат резултати. Това е вече въпрос на желание. Всъщност, за да се върнем, нали, към темата Скопие на кръстопът, тук всичко зависи от решението на политическия елит в Скопие. Да. Ако те са склонни да приемат историческите истини и да кажат, да, така е написано в историческите извори, така ще го приемем и ние. И тогава сядат на масата на преговори с България, приема се един анекс или там нещо, както ще го нарекат, и готово. Но явно те не са готови, господин Кайчев. Към настоящия момент така изглежда, но все пак ни предстоят интересни седмици. Дано, обаче българския политически елит и специално дипломатите, политиците, да не отстъпят този път. Каква ви е прогнозата? Мисля, че има ясна приета и рамкова позиция на правителството и декларация на парламента и, което е по-важно, общо осъзнаване на така интересите на държавата България, на така българския, хайде да кажем, на българския народ като цяло. И мисля, че така има един консенсус в управляващите среди за това, че трябва да се върви към едно принципно разбирателство с Република Северна Македония, именно въз основа на тези документи, които по никакъв начин всъщност не засягат нейната идентичност, така както много често в Скопие се прокламира. Дано. Това е една всъщност доста добра перспектива, която обрисувахте. Драги зрители, благодаря на господин Кайчев за тази прогноза. Дано този път да не отстъпиме, както се е случило в някои исторически момента предишни. Надявам се да ни гостувате отново. С удоволствие и ще се радвам действително през следващите седмици така преговорите, изобщо процеса да протече по най-добрия начин за България преди всичко, но разбира се и за така комплекса взаимоотношения с Република Северна Македония, тъй като тя най-много ще загуби от едно усложняване на началото на нейните преговори. Очакват ни динамични преговори с Република Северна Македония. Ще бъдат много интересни седмици до декември месец. Още веднъж ви благодаря. Надявам се пак да ни гостувате. Благодаря. А, драги зрители, бяхте с Точка на кипене, коментарното политическо предаване на Национална телевизия България 24. Пожелавам ви една хубава вечер и останете с новините на телевизията. Благодаря ви още.